културното предаване тази сутрин поговорихме за пеперудите, за флората, за фауната, за секса, за моите лични проблеми в личния живот. Нека да поговорим малко, да отделим съвсем малко време и за музиката. Да, музиката, всъщност звуците какво правят, нали? Звуците са излъчвания. Вече нищо не знам. Вече нищо не знаеш, нали? Къде си ти сега? Но въобще не знам къде съм в банята. Ти си пар трафик. Какво става? Примерно, музиката, по принцип, ние не чуваме само с ушите. Знаеш ли го това? Ние чуваме с тялото тяло. Разбираш ли? Ушите са това, което синтезира, това, което ние чуваме. Това казват, че момчетата понякога чуват и виждат с... Но момичета са по-яки, според мен, защото те имат повече... По-сложно устроени сме. Не по-сложно, по-природно сте. Защото, знаеш ли какво става? Примерно, ти не можеш да излизаш извън ритъмът на природата. Може би ти го знаеш това. Жените са много по-начаст с нещата, отколкото мъже. Нали го знаеш? Нали си го забелязвам това? Не искам да кажем, че мъжете не изтруват нищо или жените са велики. Не е това. Просто казвам, нали, това, което аз знам, защото жената стои с природата, дори без да знае, че стои с природата. Разбираш ли? В месеца най-малко 4 дни тя си знае, че тя е част от това всичко. Защото, разбираш, то тече, капе, става нещо. След двата глагола тече и капе, какво ми остава? Момчет с върва с гълда, тече и капе. Виждам, че ти е забавно, да се върнем на музиката. Да, и фактически какво става? Нали? Ти ми каза за момчетата, къде се чуват, къде слушат, къде какво правят. Ти ми подвеждаш, не аз теб. Тебе ти трябва толкова и почва. И какво става, нали? Когато музиката... Всъщност, когато ти почваш да чуваш тия звуци, всъщност какво правят? Звукът ти променя. Всъщност, нали, ако сега изпомняш някаква песен, което е, примерно, нали, метал, той ще ти дава друго чувство, отколкото, нали, една класическа песен. Нали? И това са различни ритъм, различни нива на докосване на самите звуци, защото ние в същността си сме наистина вибрация. Ние в някъде знаеме, че, нали, това е кожа, това е кост, това е мускул, това е сърце, това са различни органи или това са сетивата, но те всички са някакви вибрации, които се вибрират и взаимодействат заедно. В предаване за изкуство няма как да не те попитам дали йогата е изкуство. Да, и според мен целият живот е изкуство. И когато ти започва да живееш това всичко като изкуство, наистина тогава почва да усещаш дълбочината на всяко едно правене или всяко едно неправене същото време, разбираш ли? Какво става? Примерно, за мен, като отивам в банята, примерно, нали, като слагам пиана, или като го правя като пиана, това ми е изкуство, разбираш ли? Според мен, или всичко. Ма довърши си изречението, не се притеснява. Окей, супер. След това аз отидох на много крайна позиция. От пианата и тък. От пианата отидох на много далеч, заради това спрях. И какво става, нали? Когато според мен ти започваш да виждаш абсолютно всичко като изкуство, тогава ти започваш да го разбираш. Защото според мен изкуството е начин за да разбереш по-хубаво нещата, по-докосващо, не знам, по-вътре. И фактически какво става? Според мен това е дисциплината, който не е само външно ти да си дисциплиниран в физическо ниво, а ти да си дисциплиниран в собственото духовно ниво или в нивото на съзнанието, нали? Там, където ти управляваш какво да е вкараш вътре в твоето съзнание. Ние говорим за философията. Има и преди в България, може би по-добре от мен знаеш, представата за йога е повече от към упражненията, а не от към точно така. Всъщност и упражненията са свързани с това. Разбираш ли? Всъщност, какво става? Когато ти започваш да изменяваш твоето тяло, твоето съзнание почва да се променя автоматично. Кажи едно изречение за финал. Много радост. Много радост. И това е, жените за българка и само радост. Добре. Добре, много ти благодаря. Много ти моля.